сега ще покана най-великия гриб, който съм снимал. С мой приятел Мартинчо. Амче, здравей. Здравейте. Така. Сега чакайте, ще спрем на пауза да се оправим нещата. И ще пуснем една рекламка. И Горна баня освежава всеки дъх на всеки един дуелист. Айде. Да. Айде бе. Дуел! Така, айде. Зара. Айде, аз съм първи. 4. Пак. 2. 6. Браво. Кой си пак на втори? Добре. Айде. Не си пак, а си втори. Що да го правим за втори път, защото бъгне. Нали, Мишмурок? Мишмурок? Да. Здраве, ще да си вземем джапонката. Попишом. Айде, Симсон. Чули Симсон? Баса кеф. Виждаш ми картите ми, да ги айде с манеца. Айде пак да си ефекта на Black Coaster Слънча. Драгана. Поключи ли? Не. Да, поключи. Той дясното. Той дясното, брат, дарк ли или лайт? Или светла? Каква е? Тъмна ли светла е? Я? Ало, покажи се към зрителите. Така. Покажи се към зрителите. Така са някои цигани. Ще те чупя. Право в атак, павс. Ба. Право го дядко, защото си. Морето. Ани? Да. Губиш жизнени. Кой? Само да не Как се позовава това нещо? Дай, нормално. Чакай, бе. Чакай, колко е? 2000. Да, в битка не умира за един ход. Така потушиш. Така ще направя, че двете не умрат. Двете умират. Не, бе, той стои. Това стои. Направо неговото умира. Неговото умира. Такъв мой ефект. Ама къде ми отиде? Погличам. Не. Тя. Айди. Айди. Той ти е умряло. Съжалявам, хора, не трябва. Премести защитата в гробището. Гробището я премести защитата. Не, това. Кое? Защитата ти. Това. Скритата ти. Може да я преместиш защита. В гробището. Слагай в гробището банишлата. Защитата ни е затворена. Не знам. Значи не можем да спасим. Да. Добре. Айде. Кое е едното? Я. О, би го. Жертвай го. Трябва ми едно чудовище. Това е една карта ли? Чакай. Жертвай, да. Жертвам го. Да призова тъмна мъдърсник. А откъм защитата? Колко такива имаш, бе? И той не знае. И той умира. То умира. Защитата умира. Бях мажишанки 2005. Горна баня освежава дъха на всеки дуелист. Айде, свършвайте дуела, че... Хвърлете го от 5 етажа, няма да се опъпне. И 3 минути. Чу. Да, то е вярно, аз го хвърлях. На мен. Върху тебе, да. Да. Айде, брат, бий го, че... Признавам перфумапъл. Пендилум, не е перфумапъл. Който загуби с... Отвори карта. Отвори год чомпъл. Това е тази карта. Хубра Играй. Вито трябва да вземем карти и да дадем и да го прикрим. Да не слава, махни му я. Да не слава, махни му я. Коя? Аз. Да, ако имаш мисъл. Добре. Да, махаш. Оказа губиш 800. Ма чакай, аз не съм пропустил такова. Добре. Отхвърля. Да. Ти губиш точки. Чакай, то сгуби. Ти губиш. Ти губиш. Ти губиш, бе, брат. Това гробиш. Да. 1900 срещу 2500. Колко точки губи Мартинчо? Това е на Денислав. Не, ето е на... Този бе. Дръза малко.
Сега Александър за първи. 1900... Чакай, колко губи? 900... 500 някъде. 600. 600. 600. Мартине, ти си на... Опа. Приключи Ти ли? си на 7400. Приключи, Мартинчо. Защо не си огробиш? Не можеш, той е трап. Батерийка. Така. Приключи ли? Дикор чампо. Оказа, губиш 800. Чакай. Минус колко? 800. 6600 си, Мартине. Ето. Откувам другата защита. Пак умира. Пак умира. Приключвам. Брат, призви нещо друго. Не мога, виж как не мога. Чакай. Ей, шит. Сега мога да си го активирам. Да. И си взимам горе. Едно чудовище. Едно. Пекът Monster Award. Подобно е. Ето. И я давам. Приключи ли? Така ти е. Добре, тази това огрома. Ще вървя. Куши би. Кълдаха. Го. Знаеш коя? Го. Жертва е, брат. Искам да направя нещо ново. Уни зомби там. Това е едно друго. С тъмна магазинката, такова ти защитата. Такова е до... Айде, го, за друга защита. 1900, аз губих 1000, само 100 точки губя. Губиш 100. Аз ще губя. Ама то не умира. Не знам, не умира. Що? Умира ли? Не умираме. Умираме. Той ти умира. Не е до голем. За първи път, Денислав. Загуби 100 точки, голямо чудо. Айде по-бързо, че стана 7 минути и 20. Аре, бързо, Мартичо. Какво? Бързо, че една ти игриш. Приключи ли? Да. Мама, че картата. Коя? Да, маджиката. Жертва в тъмно магазник. И го. Do I like to dragon? Атак! Умря. Мога да го вземем чудовището. Може. Контролера, вземам ти го. За един ход. Жертвай го за нещо. Такова. Не. Опа. Връщам го сам. Не може да го скариш. Айде, че стана 8. Да, Приключи. 8 минути стана, брат. Айде, би го. Ай, добре. Сега една защита. Ти не умира ли? умирам. Да. Я? Дай с ръката. Само ако Брат! Виж бе. Ако си умен като мене, нямам светлина, имам дарк, но нямам светлина. дали? Искаш ли да ти кажа дали? Искаш ли дали? И от Мартинчо ли? Ами от Мартин му също е. И той само Дарк. И едно ич. Хайде да вкара едно лайче му покажа каква е силата на императорския дракон. Едно карта е приключил. С 3000 атак поинта. Ади, стана 9. Атакувам. Как ще откроиш? Губиш жизнени. Губиш И той не 2300. умира. Чакай! Умира. И Григори светлина. Умря. Императора. Хора, за първи път познавам императора. 200. 1300. Остана 4300. С синьоки откувам защитата. Мъртва е сега. С този откувам. Той Колко е да откува два императора? пъти. 300. 200 И 1000. и 1000. Да, И втори и път още такова. един път може 1000 и 2000. И съм мъртв. The winner is the Denislav. Победих Мартин.
Кажи в кой е следващия епизод, с кой са дуелирали. Следващия епизод се бил с Григор или с брат си Алекс. Да. Аре, кажи чао, бе. Чао. Чао. Къде ще го слуша този? Кажи, бе. Чао. А тъй.